Като сложим 1,7 милиарда сега неясни капиталови разходи, от всеки един от нас, от вас, от мен, от всяко едно бебе, от всеки един пенсионер ще вземат по 400 евро тази година и ще ги сложат касичките на олигархията. Ама защо да го правят? Коя е тази олигархия, господин Василев? И ако... Ами ще ви дам пример. Не е ли същата олигархия, на която и вие преди това сте давали, ето през примера с мантинелите сега, както стана ясно, всички предишни правителства, включително и служебните на Радев, са сключвали договори с същите фирми и са давали по същия начин пари, за да имаме същите тези магистрали, които сега виждаме как не могат да спрат и лека кола. И сега ще ви обясня къде идва голямата разлика. И защо постоянно ме плюят. 23-та година, ако се беше реализирал, ако не беше станала сглобката, беше останал Гълъб Донев с Росица Велкова, щяхме да завършим с 6,4% дефицит. 3,4%, даже 4,4%, защото накрая завършихме с 2%. 4,4%, това са над 4 милиарда. Щяха да отидат в неясни капиталови разходи и в повишена издръжка на всякакви фирми и фирмички, деца са накачили по министерствата, кой поръчка за кламери, кой поръчка за тонери. Щяха да отидат тези пари при тях. Това, което аз направих и това, което трябва да направи това правителство, е да вземе червения молив и да ги зачеркне.